Здравейте! В тялото ни вегетативната нервна система е съставена от две части, от лявата и от дясната страна. Има симпатикова и парасимпатикова нервни системи, които са свързани с органите и които са свързани с гръбначния стълб. Двете системи работят заедно и са в пряка връзка с това как ние се отнасяме или какво е нашето отношение към заобикалящия свят в това, което виждаме. И съответно оказва влияние върху нашите органи. Как може да разберем коя от двете системи е натоварена в нашето тяло? Още при събуждането може да си направим диагностиката. Затваряме си едната ноздра. Ако лявата е отпушена, това означава, че нашата парасимпатикова нервна система работи добре. Нашето тяло има нужда от релакс. Тялото ни подсказва как да реагираме към заобикалящия ни свят. Ако дясната ни ноздра е отпушена, това означава, че е хубаво да направим движение. Тялото ни е готово за движение, иска натоварване и е готово да приеме този стрес от ежедневието ни. Ако са ни отпушени и двете ноздри, това означава, че ние сме в баланс и приемаме еднакво натоварванията в живота, съответно и релакса. Тоест можем бързо да релаксираме, ако си се появи по някакъв начин натоварена ситуация. Това нещо. Ако дясната ноздра е отпушена, лявата е запушена, това означава, пак споменах, че е хубаво ние да сме по-активни, да правим физически упражнения. Тогава, за да може пък да направим така, че да балансираме двете системи, е хубаво първото упражнение да поемем въздух дълбоко, да го задържиме горе 30 секунди, ако не можем да 30 секунди, може и 10-15 също, така да се почне малко по малко, задържайки и след това рязко изпускаме. Тоест бавно поемаме в активността и след това рязко изпускаме, за да активираме повече тази система, която е парасимпатиковата, която е свързана с релакса, за да може ние да сме в адекватно отношение към стресовите ситуации. Ние да направим така, че двете системи да работят заедно. Обратното, ако искаме да станем по-активни, това означава, че е хубаво да поемем първия въздух рязко или рязкото поемане може да ни доведе до това да ни падне, да променим кръвното налягане, да ни причинее по някакъв начин. Затова го направете на стъпало. Задържате 30 секунди, след това отпускането да бъде бавно. Тоест ние сме готови да релаксираме. Така балансираме двете системи. Другото упражнение, което може да направим, е да си помогнем с ръцете. Едната ръка натиска главата, другата хваща по този начин. И мисълта ни е в ето тази част, която е тук свързана с опъването на главата. И затваряйки си очите, второто упражнение, да направим така, че при дишането да видим как въздуха минава през ръката, през опънатата част, затваря през другата ръка самия въздух и правим един кръговрат. Това нещо го повтаряме няколко пъти. 5 и отпускаме. След това правим същото това упражнение по този начин от другата страна. Може да направите 5 дишания и издишвания, като мисълта ви минава през ръцете. Така успокояваме двете системи. Тоест, двете системи работят заедно, за да може да са адекватни в живота, в който живееме, хем на стреса, хем на релакса. Бързо да релаксираме. Това бяха упражненията, които помагат на нашата нервна система, на вегетативната ни нервна система, да бъде в баланс от едната парасимпатикова и другата симпатикова, защото те са свързани с нашите органи. Симпатиковата, нервните окончания са по гръбначния стълб, основна роля в действието. Парасимпатиковата са свързани с нашите вътрешни органи. Точно за това напрежението, негативната енергия много често остава в тези органи и те самите по някакъв начин се опитват да балансират това, което се случва в другата система. Двете системи си помагат. Двете системи работят заедно. Благодаря ви, че гледате.
Бъдете здрави, до нови срещи!